Васко, нещото видео ще опитваме лава бер шоколада. Взех с вкусна бисквитка, 8 броя са, дизайна е мега як и нека да ги отворим. Мечката е много яка дизайн. Дай да ги отворим. Ето, тук има специално дете си ги отворяме. Нека да отворим. Сега си взимаме само едно. Взимаме си едно. Ето. Много яка опаковка също имат. Нека да ги опитаме. Ето как изглеждат. Нека да ги опитаме. Те са много вкусни. Много са вкусни, хора. Абонирайте се и оставете по един лайк за още такива видеа. Чао, до скоро. И също искам да кажа, че сме близо до 100 абоната. Нека да ги направим. И чао, до скоро.